Етрополе е разположен в живописната котловина на река Малки Искър. Градът е като перла, скътана в склоновете на Стара планина в подножието на връх Ботев. Етрополе се намира на около 80 км североисточно от София. Животът тук възниква още в праисторическата епоха. Най-ранните археологически разкопки в етрополския край датират от периода на бронзовата епоха. По-късно Етрополе съществува като тракийско селище и постепенно се превръща в важен икономически и търговски център. Благосъстоянието и развитието на селището до голяма степен се дължи на неговото местоположение. Близост до древните пътища, свързващи река Дунав с Македония и Тракия. Етрополе заема достойно място в историята на България. През епохата на Възраждането етрополци участват в четите на Хаджи Димитър, Стефан Караджа и в легията на Раковски. С делото на Васил Левски е свързано основаването на тайния революционен комитет в Етрополе. Значително място в историята на града заема и участието на местните жители в руско-турската освободителна война. Ходът на историята съдбовно е завещал на етрополския край исторически места и паметници. Приветлив и гостоприемен е днешния град Етрополе. Закитната прелест и динамичният живот на сгушеното Балкана селище днес разказват запазените от възрожденската епоха къщи. Най-внушителната сред тях е Павел Панчовата къща. Впечатляващ е триъгълния и фронтон, красиво изрисуван с стилизирани растителни орнаменти. В западната част на Етрополе се намира Арнаудовата къща, собственост на някогашния знатен етрополски търговец Николчо Арнаудов. Днес на втория етаж на къщата се помещава експозиция, пресъздаваща автентичната обстановка на етрополските къщи от края на 19 век. За да усетите още от духа на възрожденската епоха, несъмнено трябва да посетите и историческия музей. В 10-те му експозиционни зали е представено историческото наследство на Етрополе. Едно от най-запомнящите се неща, с които е известен градът, са уникалните етрополски плескани великденски яйца. Направата им изисква специална технология, която местни занаятчии владеят до съвършенство. Гордост и символ на величието на града е часовниковата кула, построена някога като отбранителен стожер. И до днес внушителната постройка отмерва времето с мек камбанен звън. В центъра на планинското градче се издига купола на църквата Свети Георги, изградена изцяло от камък. Недалеч от Етрополе се намира манастирът Света Троица. Той има важна роля в историческото и културно развитие на града. През 16 век в него се заражда етрополската калиграфско-художествена школа без аналог в българските земи по това време. А манастирът се превръща в най-големия книжовен и просветен център по тези земи. Етрополе привлича хиляди туристи и с природните си забележителности. Стръмна пътечка, водеща началото си от двора на манастира Света Троица, ще ви отведе до водопад Варовитец. Природата сякаш е нарисувала в една извечна картина спускащата се вода.
За радост на туристите и до днес е запазен спомена за традиционните местни празници и занаяти. Тепавичарството, воденичарството и точиларството се практикуват от местните занаячии от древността. Някога изделията на етрополските майстори разнасяли славата на града далеч извън границите на България. През Възраждането Етрополе е сред важните занаячийски центрове по българските земи. Етрополе е малък град, в който живеят талантливи и сръчни хора. Неговата славна история и богата занаячийска култура са познати в цяла България. Кокетен и интересен, Етрополе винаги ще има какво да покаже и на какво да научи своите гости. Потънал в мека и приятна зеленина, освежен от бистрите пенливи потоци, Етрополският край е наистина едно от незабравимите места в България за отдих и почивка.